Добро утро, Сиса Иванова. Готови ли сте за днешното предизвикателство с Max Professional България? Надявам се кафето да ви е готово и наред с кафето да направим нещо красиво. Добро утро и на Боянка, и на Миленка. Да не забравим да кажем, че всяка сряда вече очаквате от нас изненади. Така че днешната награда за тези, които споделят видеото и тагнат своя колежка, ще участват в нашата томбола за награда в края на лайфа. Добро утро, Ренка, Емилия, Станислава, Валентина. Радвам се да ви видя тук. Да довърша. Споделете видеото, тагнете ваша колежка и се молете да сте печелившата днес. Днешната награда ще бъде гел лак от нашата серия Lux, с която ние работим. И тази, която спечели, ще има възможност да види каква консистенция имат нашите лакове и каква пигментация, макар че сега също ще видите по време на лайфа. За тези, които още не са разбрали или са пропуснали да видят нашите реклами, предстои ни продуктово-демонстрационен семинар в Пловдив на 27 март. Ако все още не сте заявили вашата покана, време е да го направите. Добро утро и на всички, които все още се включват. Днес съм ви подготвила нещо много цветно и много интересно. Надявам се и вие да сте се подготвили някакви материали или ако не сте се подготвили, можете просто да гледате и след това да опитате да го направите. Сега за малко ще обърна камерата. От време на време ще поглеждам коментарите. Надявам се да не пропусна нещо, на което да отговоря, ако имате въпроси. Но, както винаги съм сама, нямам си оператор, така че докато работя ще поглеждам, а вие можете да пишете, ако нещо ви интересува, ако нещо не разбирате, ако имате въпроси относно продуктите, с които работим. Аз съм тук, за да ви отговоря и да ви бъда полезна. Добро утро, Жени, Пепи, Таня. Сега си обръщам камерата, само за малко ще изчезна, за да я наглася, така че да ме виждате докато работя. Добро утро на Max Professional България. Не знам кой се включва от страницата, най-вероятно Цвети. Целувки, Цвети. И за Ирен целувки. Опа, и Захарчето е тук. За тебе по-малко целувки, Захарче. Така. Сега да настроим. Камерата. Мисля, че се вижда добре. Някой да реагира дали всичко е наред. Здравей, Валентина. Така, първото нещо, което ще използвам днес, това са салонни форми на Max Professional. Трябва да знаете, че тези форми са изработени с много добро лепило. Залепват много добре, не се разлепват по време на работа, така че можете да работите на всички ногти едновременно, не да работите
пръст по пръст, а можете да си ги подредите и след това да започнете вече с изграждането. Няма да ви се разлепят, защото лепилото е много добро. Сега съм си подготвила, скорила съм си формата, за да не губим ценно време. Подготвила съм си едно нокътче, което ще почистя с клинсър. Добро утро на всички новопристигащи сега. Почиствам с клинсър, след което ще използвам фрешър. За тези, които не знаят, фрешъра е нашия дехидрататор. Той се изпарява доста бързо, така че не е нужно да го чакаме да изсъхва. И когато работите на 10 пръста, не губите никакво време. Нищо. След което ще използвам праймер. Той не е свръзката между нокътната плочка и базата. При нанасянето на праймера се всъщност не се стараем, а внимаваме да не попада върху кожата. Добро утро! Споделяйте видеото, ако искате да сте една от наградените днес. Тагвайте ваша колежка. За тези, които не са ни последвали в YouTube, можете да го направите. Сега, докато ми изсъхва праймера, аз ще си поставя формата. За секунди няма да ме виждате, съжалявам, защото няма как камерата да ме следи. Само за малко обръщам, за да видя дали съм си я поставила права. Както винаги съм си избрала доста труден модел. Само да поставя формата и ще ви покажа как съм я поставила. Така, формата е поставена. Добре, Венелина, няма проблем. Праймера вече ми е изсъхнал.
Сега ще използвам Fiber Clear, за да си направя подложка. Всъщност преди подложката пропуснах да сложа база. Ще използвам Clear Strong. Поставям много малка капка, която ще втрия с една помощна четка в нокътната плочка. Полимеризирам на 30 секунди. Внимателно слагай вътре да не разместиш. И сега вече идва ред на подложката, която ще направя, както казах, с безцветния ни гел Clear Fiber. Подложката е много тънка. Всъщност, тук пропуснах нещо. И сега ще се поправя на време все пак. Не ви казах каква форма ще правя днес. Това е готически бадем. И след като съм си поставила формата, аз трябва да я изрежа под наклон в свободния край. Нещо съм разсеяна ми се струва днес. Или може би защото ми е много студено. И ето формата трябва да ви изглежда по този начин. Както казах, подложката е тъничка. Не качваме от прозрачния гел върху нокътната плочка. Толкова е студено, че геловете са ми се втвърдили. Поставяме в лампата за 20 секунди.
Ще прибера съвсем леко в стрес зоната, ако нещо има, което разширява. Няма в случая, защото съм поставила формата много, много добре прибрана и нямам нужда да свивам. Разбира се, капачка нямам. Сега, ред е да ви представя новия ни продукт от серията Polygel Sparking Rose. Днес ще ви покажа. Това са новите полигелове, които са с едни много красиви, финни, брокатени частици. Три цвята са. Аз днес ще работя с Sparking Rose. Така че ще видите красивия ефект на този полигел. Знаете добре, когато използвате полигел, трябва да имате под ръка течност, лепка слой или клинсър, както се нарича. Тези от вас, които работят с полигел, са наясно, че това е един продукт, с който се работи изключително лесно. Стига да умеете да се контролирате четката и влагата на четката. Почиствам се четката с течно залепка слой. Взимам си топченце от гела. Чакай малко. Искам само да видите. Макар, че едва ли ще се види точно блясъка, но пък на снимките ще се вижда. Новите полигелове, от това, което забелязах, откакто са дошли и ги тествам, са малко по-меки от полигеловете, които досега използваме. В серията полигел знаете, че имаме цветове, прекрасни нюд, прозрачно, бяло и така нататък. Можете да видите в сайта, да се запознаете с цветовете, но тук ми направи впечатление, че този полигел, който сега пристигна и е най-новия ни продукт, е по-мек за работа и според мен ще е много подходящ за горни форми. Днес ще ви покажа полигела. Надяваме се скоро да получим и форми, за да можем да ви показваме и още красоти. Удължавам си нокътното легло. Много е приятен за работа. Може би точно заради това, че е по-мекичък и много лесно се моделира. Докато аз работя, можете да задавате въпроси, ако имате такива. Аз ще поглеждам и ще ви отговарям. Старая се с четката максимално да си направя добра линия на усмивката, за да нямам после много работа с пилата.
поставяме в лампата за 20 секунди. Отново пинчвам в стрес зоната. Модела плаче, че го боли. И сега се поставям още едно топче, с което ще си изравня повърхността и ще си фиксирам мястото на апекса. Уникален, нежен цвят с тези лъскави частички. Просто е... няма такава нежност. Тези от вас, които ползват нашите шимър топове, знаете какви частици уникални има вътре. Тук са абсолютно същите и ми наподобява точно на шимър топовете. Аз съм сигурна, че тези цветове ще станат любими на много колеги. Не се колебайте да посещавате нашите шоуруми, които се намират в град Русе, град Пловдив, град Стара Загора и град София. Там наживо можете да се запознаете с продуктовата гама на бранда. Разбира се, в шоурумите ще срещнете някоя от нас, която ще ви бъде в помощ в избора на вашия продукт. Адресите на шоурумите можете да ги намерите в сайта или в страницата на Max Professional. Ние също качваме профилите си. Ето вижте какъв красив цвят. Поставяме в лампата за 30 секунди. Между другото, което забелязах на този полигел, освен че е мекичък за работа и лесен, след полимеризация е малко по-твърд и по-скоро наподобява на акригела, който ние в момента не предлагаме, но това е идеалният заместител на акригела. Колегите от вас, които работят с акригел и сега не си го намират, това ви е идеалният заместител. Уникален, доста твърдичък, което означава, че ще има добра здравина. Сега ще си почистя лепкавия слой и с пила ще си оформя линията на усмивката. Използвам пила 100 на 180. При лайфовете с изграждане тук е малко неприятна част да слушате това пилене, но няма как. Абстрахирайте се от шума и просто наблюдавайте резултата. Моделът ми е много непослушен. Върчи си ръката на където си пожелае.
Но предлагам да се разправяме след лайф. Нещо сте много тихички. Да, то всъщност няма как да не сте тихи, но ако имате въпроси, пак казвам, спокойно можете да пишете в коментари и аз ще ти поглеждам и ще ви отговарям. За тези от вас, които пропуснаха началото, на 27 март имаме предстоящ семинар, продуктово-демонстрационен в град Пловдив. Ако някой има интерес и все още не е заявил своята покана, свържете се с Ирен Костова и тя ще ви помогне да се запишете за семинара и да се видите с нас. И сега идва най-красивата част на този нокът и това ще бъде вградения ни цветен дизайн. Линията на усмивката ми е готова. Махам прахоляка с течно залепка слой. И сега тук на тази палитра съм си приготвила няколко цвята, които съм смесила с Fiber White. А тъмният цвят ще го смеся, ето този тъмния лилав, ще го смеся с безцветен Fiber Clear. Защо съм смесила тези цветове с Fiber White? Защото това са неонови цветове и когато добавя малко бяло в тях, стават малко по-наситени, което мен много ме устройва. Ето тук, ако искате, мога да ви покажа, просто да видите как се случват нещата. Трябва да знаете, че нашите гелове можете да ги смесвате с цветовете ни и да си правите цветен гел. Сега ще видите и точно как се случва. Като аз съм си смесила гела с цвят, направила съм си гела цветен и мога да си правя красиви дизайни. Така че не бих казала, че сме ограничени от към страна на цвят. Ето, взимам си от белия гел, Fiber White, и смесвам с цвета гел. Защо ми се получава добре? Защото гел-лаковете на Max Professional България са изключително силно пигментирани. И тук няма как да няма уникален цвят. Ето, виждате, това ми е готовия цвят, с който аз мога да работя. По същия начин съм смесила неоновото жълто и неоновото оранжево. Само тук трябва да добавя в тъмно лилавото, трябва да добавя безцветен гел, защото не искам лилавото да ми се размива и да ми бледнее. Ако сложа бяло, то ще се поразмие, няма да е толкова наситено лилаво. Затова ще го смеся с безцветен гел. Тук слагам и го смесвам. И си правя гела лилав. Само че тук в тъмно лилавото искам да добавя малко блясък
както се казва. Ще използвам сух брокат с едри и финни частици. Ето така си взимам. Слагам се вътре в лилавото, след което разбърквам. И това лилаво ми става глитерно лилаво. Четката. И после ще видите какъв блясък ще има. Сега, цветовете, които ще използвам, са гел-лакове от серията Lux Collection 1071, много красиво оранжево. Това са, бих казала, най-хитовите цветове, когато дойде време за пролет, за лято, за усмивки, за море и така нататък. Другият цвят е 1014. И тъмно лилавото е 11.29. Сега ги махам от тук, за да не ги бутна да ги разлея. Че най-го умея това с разливането. Така, видяхте как съм си смесила цветовете. Сега идва ред на това да направя дизайна. Само че тук ми липсва една боичка, само секунда да се взема. Сега, за да си подчертая линията на усмивката, ще използвам гел паста номер 4, това е лилаво. Знаете, че това са уникалните ни пасти, с които ние правим какво ли не. И ето тук сега ще видите как ще си подчертая линията на усмивката с пастата. За подчертаването в момента използвам четка номер 2 на Рублев. Ето, подчертала съм си линията на усмивката. Сега ще си почистя четката и със същата четка ще си направя цветния дизайн към свободния край. Сега, първо взимам от тъмно лилавото. Защото така, когато започвате от по-тъмен цвят към по-светъл, стои много по-красиво. Тук
Колежка пише малко закъсняло, добро утро. Не е проблем, че сте закъснели. Знаете, че видеята ни се запазват и тези от вас, които не са успели да се включат на време, после по всяко време можете да ги гледате. Така че няма как да ни изпуснете. Тук е въпрос на избор кой как ще си нанесе цветовете. Аз, примерно, в момента избирам така. Слагам лилавото, след това ще взема ето този красив цвят. Ще сложа до лилавото. И така ще редувам цветовете. После ще си взема малко от оранжевото. Накрая от неоновото жълто. От време на време, като че ли бягам от камерата, съжалявам, не го правя умишлено, просто не мога постоянно да съм до камерата и да гледам какво се случва. Така, съвсем лекичко сега ще си ги прелея тези цветове, за да не ми стоят така на линии отсечени. Честете си постоянно четката, за да не ви се пък смесят цветовете, да загубите някой от тях. Служи вътре. Полимеризираме на 30 секунди. Умишлено ще е на 30, защото направихме геловете цветни и заради цветния пигмент да не стане гав, да не се полимеризира. Ето и аз имам такива цветни ногти, макар че ми липсва малкия. Така, сега ще махна подложката, защото и аз пък подложката, формата, извинете. Защото заради цветовете, които добавих в гела, може да не ми се полимеризира от долната страна. Знаете, че когато формите ви са цветни, има вероятност другия цвят да не се полимеризира. Затова в този случай ще махна формата. Стигайте, стиска тая ръка, бе, човек. Така. Ще полимеризирам още малко, за да съм сигурна, че цветния гел се е полимеризирал достатъчно и няма да ми създаде някакви грижи. Така,
И сега, единият вариант е да повторите пак с цветовете, за да си изравните отгоре повърхността. Другия вариант е да затворите този дизайн с безцветен гел. Аз в случая ще го направя с Fiber Clear. Четката за гел, която използвам в момента, е на Max Professional номер 6. Изключително удобна четка, тъничка. Гледам, че валят куп сърца. Предполагам, че ви харесва. Малко ми е неудобно, че трябва да следя и камерата. И затова така се мести от време на време. Върни обратно малко ръката. Надявам се, че ще зарадвате някой с такива цветни ногти. Ако някой от вас реши да опита, после да изпрати снимки, за да видим как се е справил с днешното предизвикателство. Полимеризираме на 30 секунди. Мушни ръката вътре.
Дай. Още мъничко гел. Опа, МС, добро утро! Следиш ни от Гърция, няма 6-5. Ако пратиш и малко топло от Гърция, и сме готови да изпилим ноката и да видим в крайна сметка какво сме направили. МС, на кафе сме, не сме на вино. Да не си объркала часовия диапазон. О, и от Испания, казва Боряна, са редовни. Много се радваме, че и оттам ни следите. Тук някой предлага ние да отидем в Гърция на топло. Ми не е лошо, то скоро време, скоро ще дойде и това време да тръгнем по топлите страни. МС, няма проблем с това, че ще й погостуваме. МС, ще ти дойдем на гости само ако организираш да правим демонстрации с Макс при тебе. Иначе не идваме.
Ако все още не сте споделили видеото и не сте тагнали ваша колежка, направете го, защото остава много малко време до края на лайфа и аз ще избера една от вас, на която ще подарим гел-лак от нашите гелове, от нашите лакове. И много ще се радвам да попадне при колежка, която не е ползвала наши продукти, за да може да се докосне до тях. Така. Ноката ми е готов. Сега ще му сложа топ. И сме готови. И сме цветни, и сме готови. И сме в настроение да очакваме топлите дни. Ще почистя прахоляка. Ето вижте колко цветно и красиво. Как един такъв дизайн да не ти създаде настроение? Използвам топ брилянт. Без лепка в слой. Топ с добър блясък, не пожълтява. Полимеризираме на 30 секунди. Сега можете да реагирате с по едно сърце, палче, каквото си изберете, за да ни стане ясно дали лайфа е бил полезен за вас. Такива начумерени човечета не приемам. И сърчицата започват да валят, което много, много ме радва. Ето и нашия нокът е готов. После ще качим снимки, за да видите моделчето. И всяка от вас, която реши да пробва да го направи, да изпрати снимки. Сега пак ще се обърна за малко камерата, за да ме виждате. За да ви пожелая приятен ден. Ползотворен и творчески, но преди това трябва да обявя коя от вас ще спечели днешната награда. И това е Сашка Белберова. Честито, Сашка! Надявам се да ти хареса нашия подарък. Така че не се колебай да се свържиш с нас, за да си го получиш. Очаквайте ни следващата сряда с следващата от нас, която е поред. Емси, благодаря, че съм много хубава. Сигурно защото работя с хубави продукти и аз се разхубавявам. От мен хубав ден желая. Нека
всичко да ви се случва с лекота. Чао, чао!